Телевизия Европа. Показвам ви отново книгата, която е повод за срещата ни с главен асистент доктор Светлина Колева. Триархичен модел на психопатни личностни черти в юношеска възраст. Стои такава книга на витрина някъде или в книжарница на видно място. Какво би трябвало да знае човек, който, виждайки такава книга, да посегне към нея? Не знам, аз съм се чудила какво човек ще... Човек, който... Аз, разбира се, за мен това е голямо вълнение, тъй като инвестирани са години, за да стане, но съм се мислила какво човек, който е за първи път е вижда, какво си мисли той. Така че ме е интересна другата перспектива. Значи, вижте, тук има две нива на отговор. Човекът, който е виждал за първи път, ще прочете заглавието, ще види висока степен на сложност, дори неразгадаемост на част от вложените понятия, след което, ако обърне, защото тези, които са виждали повече от една книга, знаят, че на обратната страна на книгата има кратко представяне, което описва основни принципи или съдържание на книгата, и ще види, че става дума за нещо, което описва какво представлява триархичния модел и че това са три характеристики или три особености в поведението. Невъздържаност, дързост, бруталност. От тук човек, който е родител на дете, даващо предпоставки да се мисли, че има такова проявление, би си купил. Ако човека, разбира се, е специалист, той няма да има нужда от някаква предварителна реклама, но човек, който иска да трупа обща социална и човешка култура, може би изисква още нещо, което трябва да му бъде казано. Полезността на тази книга. Вие казахте, тя е адресирана за по-специализирана академична аудитория. Аз бих казал, че тя би могла да бъде масово четиво, защото в днешно време психопатията изисква нов тип интерпретиране. Тя е част от психологически състояния, тя е част от, може би, типология на болестни психологически състояния, но за разлика от другите такива психологически девиации и болести, психопатията е нещо, което не е непременно ограничаващо, заплашващо здравето и живота, а може да бъде дори в известен стимул, в известен смисъл оръжие за реализация. Така че човек трябва да знае дали трябва такова дете да бъде, казахте, че около 4 годишната възраст се разпознават такива качества евентуално, дали трябва да се търси медицинска помощ, дали не трябва. Дали е нещо, което от само себе си може да изчезне, или е нещо, което си остава трайно. Ами, за жалост, не може да изчезне от само себе си, тъй като това, което науката досега е достигнала, е знанието, че психопатията има генетичен компонент. Генетичен. Генетичен. Това става въпрос за различни нива на чувствителност на страх, например, които са особени области в мозъка, които при хора, които имат психопатия, е доказано, че тези хора не реагират на страшни стимули по начина, по който реагираме хора, които нямаме психопатия. Тоест нещо, което е плашещо, за тях не е плашещо. Откъде сме сигурни, че нямаме психопатия? Ние с вас ли? Или... Ние с вас, вие може да сте сигурна. Да. Аз, например, ето ви илюстрация. Не изпитвам никакъв страх да задавам всевъзможни въпроси и да попадам в всевъзможни рискови, журналистически и други ситуации, когато, особено когато има обществена значимост да съм в такава роля. Това психопатия ли е? Не, това само по себе си не е психопатия. Дързък съм, мога да звънна в 4 часа сутринта на
чужд държавник и да поискаме интервю и да го даде. Добре, и тогава получавате подкрепление следващия път да действате пак така, нали? Което го правите за обществена полза. Не, давам, ми това е полза от гледна точка на информацията, но това попада в тези категории. Дръзко ли е? Дръзко е. Отвъд представата за възпитание. Обаче има огромен смисъл информационен и се е получавал. Така, обаче дързостта е комбинацията от една страна от социална доминантност. Значи, много, много е важно да на човека, който е дързък, той да е на първо място, негова да е последната дума. Ако някой му се противопостави, той буквално може да стане агресивен, да го съсипе. Значи, комбинацията от социална доминантност и устойчивост на стресогенни фактори. Тоест, не ме плашат нещата. Когато тези две неща се съберат, тогава дързостта става, както е в теорията на Патрик и в този модел, тогава дързостта става маладаптивна. Иначе това е един огромен дискусионен проблем беше в световната област, дали дързостта наистина има място в психопатията. Но без тези качества, които правят един човек привлекателен, очарователен, ние нямаме цялата картина на психопатията и тогава бихме мислили само за психопатите като за масови убийци, насилници или хора, които са много импулсивни. Което не е вярно. Обаче. Добре, кое е иновативното във вашата книга? Нали? Говоря от гледна точка на ваше откривателство по проблема. Това, което... Така, едно от нещата, с които аз, като резултат, който много ме развълнува, беше, че в моята извадка, която е над 1000 изследвани лица в България, се доказа, че всъщност наличието на дързост, именно в тая комбинация, социална увереност и стремеж за доминиране, предсказва желанието човек да наблюдава неща, които са садистични, ако трябва да го кажа така буквално. В смисъл, ако аз гледам... Да, разбирам. Ако имам тази характеристика в себе си, ще имам желание да наблюдавам чуждо страдание. Не аз да го причинявам, да го наблюдавам. Обаче това, което знаем ние вече в науката, до сега е, че връзката между наблюдение и действие е пряка и хората, които тръгват да наблюдават едно поведение, е твърде вероятно в последствие да се включат да го извършват. Този триархичен модел, подредбата, невъздържаност, дързост, бруталност, откривателство ли или това е възпроизвеждане на вече установена теза? Не е мое откривателство. Това е частично откривателство на авторите, които са Патрик, Фолс и Крюгер. Да, вие ги цитирате. Така, които техният откривателски момент е свързването на това как едни компоненти, които са генетични, се свързват с едни компоненти на средата, така че да се открият тези фенотипни конструкти, които са бруталност, дързост и невъздържаност. Вие преди малко казахте, те са в поведението. Те не са само в поведението. Те са като особености на личността, които се проявяват и в афективния начин, по който ние се свързваме с другите. Тоест, моето поведение е само един аспект. Другото е личностни черти или особености на личността. Това може би малко стана твърде психологично. Не, тук по-скоро това не е ли също поведенчески модел? Защото ти, за да се свържеш с друг, реализираш форма на общуване, на контакт, което също е вид поведение. Така е. То има изразяване в поведението, но за да се стигне до поведението, има неща, които са случили в емоционалната сфера, има неща, които са случили на когнитивно равнище. И така, в смисъл, в психологията ние сме, може би, малко понякога по... рестриктивни, опитваме се да разделяме нещата, за да ги разучим по-добре. И когато се говори за увреда в ефективната сфера на психопатията, се говори именно за тази липса на емпатия, която аз мога да имам липса на емпатия, но дали наистина от това, че не ви съчувствам, ще тръгна да ви увреждам, което е поведенческата проява, има път, който да се измине.
Е, за това не е просто поведение. Но непременно има връзка. Не е задължително, ако няма емпатия, да има следваща стъпка увреждане. Нали? Ами това, което показват и моите изследвания, не е задължително, но пътя е много по-отворен, защото липсват механизмите, които ще ме спрат иначе. Добре, тогава да погледнем от вече медицинска гледна точка. Трябва ли и лечимо ли е, ако не е лечимо, овладяемо ли е това състояние? И трябва ли да се търси консултация? Аз съм психолог и психотерапевт. Да. Така че всъщност медицинската е, нали, нещо, което е извън сферата на моите компетенции. Да, разбирам ви какво имате предвид. Дали може да се помогне? Това, което се знае, което показва познанието до сега, е, че да, има надежда и надеждата седи в ранната превенция и в ранната интервенция, т.е. подкрепата на семействата да разпознават именно тези черти, това с което вие казахте, да, и да бъдат подкрепени родителите да реагират с топлота на сигналите на децата си. Какво имам предвид? Ако едно дете, едно малко дете, да речем на две, тогава децата са... Две годишно дете, тогава децата се стремат да бъдат много самостоятелни. И се опитват да постигат контрол в различни области на живота си. И още не могат да регулират добре импулсите си. Ако искат нещо, те го искат веднага и сега и трудно могат да се удържат. Това се показва и в агресивно поведение, което няма за цел обаче да донесе болка. Тоест, може да има едно малко дете, което да в радостта си да удуши едно пиленце. Това може да се случи и това не значи, че детето е психопатно. Това е важно да го кажа, защото това може да се случи. По какво ние разбираме? Разбираме по реакцията на детето след това. Ако аз съм без увреда, като се случи това нещо и аз видя, че пиленцето вече не мърда, най-вероятно ще се разплача. Или ще питам майка ми какво се е случило. И ще се опитам по някакъв начин да възстановя ситуацията. Имам преживяването за вина и стремежа, на който трябва да бъда научена, как да покажа разкаянието си. И разкаяние може би звучи много такава религиозна дума, обаче тя е много важна в психологията и в психотерапията също. Защото тя показва стремежа да възвърна онова, което е било направено лошо. Да върна равенството. Има ли статистика, по-скоро в големи и средни градове или по-скоро в малки населени места се развива така психопатична проява и такива деца и съответно зависи ли от степента на образованост в семейната среда обръщането към специалист? Най-вероятно да. Да ви кажа честно, не съм чела такава статистика, вероятно има. Аз не съм чела. Това, което е важно обаче, е да имаме предвид, че понякога да, децата, юношите или хората могат да имат такива прояви, които да са психопатни, което обаче не показва, че наистина става дума за психопатия, каквато в науката се дели на първична и вторична. Тоест, едните са родени психопати, най-просто така да го кажа, а другите са станали психопати, за да оцелеят в средата. То и тогава има огромна роля дали семейството е било много насилническо. Дали детето е било травмирано или е било подлагано на различни стресогенни събития от най-различен тип, дори само едно неглижиране може да бъде достатъчно. За да оцелея. Ако говорим за епизодични психопатични прояви, как се разпознават, че са точно психопатични, ако са изолирани, не система? Как се разпознават, ако е само единично? Да, защото вие казахте, че има проявления, без това непременно да е диагноза. Не, то пак е психопатия, това, което има предвид между вторична и първична, пак е психопатия, но по-скоро
при тази, която е вторична, има по-голяма надежда за лечението и в зряла възраст, защото сърцевината на загрижеността за другите не е унищожена, тя е била налична. Така, има ли връзка между първична или вторична, но говорим и за двете нива на психопатия, и, например, стремежа към образование? И ако има човек, който е психопат, но същевременно го влече науката, може ли един високо образован психопат да се владее сам? Да, може да се владее. По принцип, това, което разделя първичната от вторичната психопатия, е нивата на тревожност. И какво имам предвид? Вторичните психопати са по-тревожни, което означава, че по-лошо се владеят, действат по-реактивно, очакват някой да бъде враждебен към тях и нападат първи. Ама нападат първи, защото си мислят, че са били нападнати. Не е ли това много интересно противоречие, при това доста остро? Висока степен на тревожност, в същото време дързостта като характеристика от триархичния модел, означава някаква безпримерна смелост, той не изпитва страх. Това... Липса на страх и тревожност, да, как това, се това е, това е едно от нещата, които и мен много са ме вълнували, докато писах. Противоречие е тогава, когато не разбираме психопатията, като изгражда се от трите неща, от трите компоненти. Не, това е на ниво опит да го разберем, но на поведенческо ниво как изглежда? На поведенческо... Хем изпитваш тревога, хем не те е страх. Не, тогава нямаш тази способност да не те е страх. За да си тогава успешен... става доминант страха. Страхът става доминантен. Тогава не си толкова успешен психопат, както се нарича в американската литература, а ставаш психопат, който по-скоро ще бъде заловен, ще има такива прояви. Вие говорите за пак криминална. Понякога за криминална, но не задължително за криминална. Говоря за това, че ако човек е много тревожен, което е по-скоро частица от невъздържаност, а не от дързост, той може да бъде невъздържан и да бъде брутален. И тогава, ако невъздържаността е водеща, а не бруталността, той ще бъде един психопат, който дори може би няма да успее да бъде чак толкова увреждащ другите, колкото един психопат, който е брутален и дързък. Как изглежда психопатия в отношенията любов? Много нещастно за хората, които не са психопатни, защото това са... тъй като това са хора, които нямат стремежа да изграждат романтични връзки на привързаност, близки отношения на привързаност. Какъв партньор си търси психопата? Някой, който може да бъде лесно управляем. Това е задължително. Задължително качество. Да бъде някой лесно управляем. Т.е. да прави това, което аз искам, в зависимост от цялата съвкупност от другите личностни особености на психопата, може би ще търся някой, който също да допринася за моя имидж. Може ли да се окаже устойчива такава връзка? Може, защо да не може? И хармонична. Хармонична е трудно да се каже, защото става въпрос за страдание. Не, хармонично в смисъл, приети са ролево, психопата си е избрал своята жертва, жертвата е съгласна и се чувстват хармонично. Това тук е малко като да подценяваме състоянието на жертвата, което за мен е проблематично. В смисъл, тъй като ако това са хора, които са много, много умели, психопатите, и са много харизматични, и всички смятат, че те са прекрасни. Колко трудно ще ми е на мен тогава да избягам от един такъв човек. Като никой няма да ми вярва, че той вкъщи се държи с мен по друг начин. Който е абсолютно обратен на това, което е външно. Ами, тъй като времето ни приключва, още веднъж ще покажа вашата книга, за да подчертая, че тя наистина надхвърля тесния периметър, макар и строго погледнато
професионалисти да са тези, които първи ще проявят интерес, но мога категорично да кажа, че това е четиво с много висока степен на полезност, защото това ще ви позволи не само да предвиждате евентуални проблеми във вашето лично семейно пространство, но и да направите една много особена през този психологически проблем социална картина, да си анализирате обществени процеси и зависимости през оценка за личности, които участват в тях. А това става дума не само за хора, свързани с управление или с наука, става дума за творци, става дума за един много широк спектър от дейности, където наистина част от тези качества са шанс, те са полезни. Абсолютно. Благодаря на доктор Светлина Колева за участието и днес. С това се разделяме, ще се видим и чуем отново утре сутрин.